Вие сте с Европа сутрин в минутите след 8 в последния ден на предизборната кампания, ден преди предсрочния вот на 26 март с политолозите Антони Гълъбов и Димитър Аврамов сме в студиото, за да коментираме какво видяхме по време на последния един месец от политическите сили. Здравейте! Добре. Много ви благодаря, че сте при мен. Да започнем от там. Преди малко видяхме, зрителите на телевизия Европа видяха интервюто с лидера на ГЕРБ, Бойко Борисов, но да започнем от това какво видяхме от всички политически партии, от лидерите. Имаше ли истински дебат или по-скоро популистко говорене? Нека да започна с това, че кампанията е интересна, защото е като трети тур на президентските избори. Всъщност, преди президентските избори имахме предизборна кампания за следващите парламентарни. В известен смисъл видяхме онези, които загубиха. ГЕРБ трудно преодоля шока от първата си загуба, след като съществува 10 години и никога не е губил. БСП трудно се оттърсва от усещането, че е победила и трудно разбира, че всъщност не е победила тя. Така че цялата тенденция в началото на официалната кампания видяхме, че БСП изглеждаше в по-силна позиция спрямо ГЕРБ заради вътрешния стрес в ГЕРБ. Към края на кампанията виждаме как тенденцията се обръща и избирателите на БСП все повече разбират, че президента не е техен. Докато ГЕРБ малко по малко започва да излиза от шока на загубата. Така че от тази гледна точка кампанията е интересна. Тя е интересна през по-дългата линия на тенденция, отколкото през точките на отделните сондажи. А иначе от гледна точка на дебат, показателно е това, че ни предстои много важна среща утре в Рим. Показателно е, че политическите партии в България абсолютно не успяха да влязат в дебата за бъдещето на Европа. Не успяха да съберат тези три линии. Бъдещето на България, предстоящото председателство и дебата за перспективите на Европейския съюз. Това трябваше да е една линия, в която да се разкаже как България, подготвяйки се за това председателство, всъщност и участвайки в дебата за Европа, подрежда собственото си бъдеще. Това не се случи. Господин Аврамов, ще ми... Видяхме две различни визии за страната, изказани от двете водещи партии ГЕРБ и БСП. При ГЕРБ няма промяна от това, което сме виждали през последните няколко години, дори ако искате, от момента на създаването на партията. По отношение на посоката на страната, ГЕРБ си запазва оптимистичната посока на интеграция на България с Европейския съюз, на участие на България във всички легитимни международни формати на западния свят, като НАТО, например. И няма никаква промяна в курса, няма изненада и това е добре. От гледна точка на БСП за първ път от доста време аз видях една обезпокояваща линия, свързана с отдалечаване от Европа. Дори не с евроскептицизъм. Евроскептицизмът е познат в европейските страни, в националните политики, предимно чрез не би ги нарекал десни, да кажем квазидесни националистически формации. В тази кампания той се появи в фразеологията на политически фигури от БСП. Като започнем от госпожа Нинова, преминем през хора от изпълнителното бюро на БСП, като господин Жаблянов, който каза, че ако членството в НАТО не е полезно за националния ни интерес, трябвало да го преразгледаме. Преминем през професор Христов, който е водач на БСП в Пловдив, който открито говори, че Европейския съюз европейското членство е донесло така използваше думи като катастрофа на България и е вредно за икономиката ни. За първ път виждаме социалистическа партия. Или поне аз не си спомням в европейски мащаб. За първ път виждаме социалистическа партия, която не е просто да е евроскептична, а да е еврофобска. Сега, когато говориш по този начин, ти поставяш друга национална плоскост за развитие на страната, която между другото контрастира с това, което правеше господин Станишев.
Защото при него БСП беше социалистическа, проевропейска партия и не случайно той стана лидер на ПЕС. И сега като че ли има една ножица отворена вътре в БСП. От една страна БСП имаше проевропейски социалистически курс. Нали, разбира се, с известно намигване към Москва и към енергийните проекти на Русия и така нататък. И така нататък. Традиционен идеологически център, който влияе на политиката на Позитано. И от друга страна нещо коренно ново за българската политика. Еврофобия, изразена от една от водещите партии, именно социалистите. Така че това според мен са двете линии в кампанията. От едната страна ГЕРБ запазва проевропейска център-дясна ориентация, свързана с всичко, което проистича от това развитие на икономически растеж, инфраструктура и така нататък. И така нататък. И от друга страна имаме левица, която за да противостои се опитва да говори за алтернативно национално развитие на България, което вече е по-голям разговор от разговора за какво да направим вътре в нашата си политика и в рамките на националните ни граници по отношение на ежедневието на хората. Сякаш не виждаме и особена промяна от страна на ГЕРБ за възможните коалиционни партньори след изборите. Те казват, че могат да се коалират с Патриотичния фронт, с Реформаторския блок, каквито бяха заявките и до момента. От БСП пак като че ли малко по-различно стоят нещата. Там не е съвсем сигурно, но според вас какви са възможните коалиции след изборите? По всичко изглежда, че Патриотичен фронт изглежда възможен партньор и на ГЕРБ, и на БСП. Да, поне по думите на лидерите. Те на къде ще поемат според вас? Имаме проблем и той е свързан не само с еврофобското говорене, той е свързан с масивния пробив на проруско говорене. Съжалявам много, но хора, обслужващи интересите на чужда страна, не могат да бъдат наречени патриоти. И това е азбучна истина. В това отношение посоката, в която има съвпадение между БСП и този национал-популистки прилив, е Русия, което е потресаващо самото себе си. Така че БСП няма друг смислен партньор, независимо от това, че ако се съди по нагласите на симпатизантите на политическите партии, всъщност заявката на Воля изглежда също близка до очакванията на БСП за това как може да се управлява. Ние направихме едно изследване, което все още е активно. Време за избор се казва. Всъщност дадахме възможност на избирателите да отговорят на 20 твърдения и софтуерът им показва по-близо до коя политическа формация се намират. Там има висока степен на съвпадение на симпатизантите на Воля, на Патриотичен фронт, на ДПС и на БСП. Самият факт, че Патриотичен фронт и ДПС започват да се приличат толкова много, е показателен за това в колко изкривено е това пространство. Така че ГЕРБ има по-добри шансове за съставяне на управляващо мнозинство с много по-малко компромиси от гледна точка на общи идеологически и политически профил. Мислите ли, че резултатите на Патриотичния фронт могат да се покачат след това блокиране на границата, което видяхме и тези техники? Което е проблем на служебното правителство. Това е абсолютно недопустимо поведение, което трябваше да бъде спряно, санкционирано и много по-рано трябваше да бъде ограничено. Но ще си говорим за президента и за служебното правителство, след като мине определен период от време. Чакам 100 дни на президента. Ще се върнем след малко на служебното правителство. Искам да ви попитам за подготовката, но преди това, господин Аврамов. Блокирането на границата от някакви хора, облечени в национални носии, не е протест на фермери. Това не е протеста на гръцките фермери, не е браншови, не е израз на браншово недоволство и на нещо, което е част от икономиката или гражданския процес. Това е абсолютно партизанско действие и това, че се случи, показа слабостта на българските институции. И трябва да ви кажа съвсем честно, че турският президент Ердоган, колкото и да е обвиняван справедливо за редица неща, за краен тон, за вътрешна агресия и така нататък, да не влизам в турските дела на друга държава, беше абсолютно прав за това, че българската държава е позволила чрез блокадата на границата да се създаде напрежение в българските избори. За това той беше абсолютно прав. Сега, за съжаление,
Обединените патриоти не подлежат на политически анализ. Там липсва възпитание на първо място. Що се отнася до работата, до участието на една партия вътре в тази коалиция, съжалявам, че трябва да го кажа. И аз споделям виждането, че тази партия Атака не е пробългарска партия и това си личи от начина, по който провеждаше изборната си кампания, това, че развяваше флагове на други страни, като Русия и така нататък и така нататък. Що се отнася до управлението? Отивам там на въпроса ви. Трудно може да бъде направено отговорно към националните приоритети управление с партии, които не ги застъпват в изборната кампания. Да, но и ГЕРБ и БСП ги посочиха като възможни партньори. Ами, вижте, уродливи са приоритетите на част от българските политически партии. Когато имаш два дни преди изборите, то трябва човек и да внимава какво казва от възпитание, но айде питате. Значи, какви икономически приоритети има Патриотичния фронт или партия Воля, че да трябва да търсиш вариант, по който да направиш едно стабилно управление, базирано на икономическия растеж. И при положение, че ДПС има особена роля в българската политическа система през последните години, само се е набутало в изолация, и в един момент, като видиш какво дават социолозите, че влизат 5 сигурни партии, плюс 6-та реформаторския блок, и съвсем честно да ви кажа, лидерите на двете основни партии нямат много избор с кого да работят. И ако при БСП, на базата на радикализма и на еврофобията и на популизма, може да, и на очакванията на БСП, че искат да участват на всяка цена във властта, могат да се правят компромиси, то на ГЕРБ ще им е много трудно да правят компромиси, базирани на програмата си. Ще е много трудно. Не казвам, че няма да го направят. Най-вероятно ще го направят, като спечелят изборите, ако спечелят изборите, но ще е много трудно. Сега тази прогноза за формула 5 плюс 1 е от последното проучване на Gallup International. Да кажем, че то е реализирано, спонсорирано със собствени средства на Gallup. Има ли обаче според вас вариант за правителство на малцинството? Не смятам. Не смятам, че има вариант за правителство на малцинството. Най-малкото, защото атмосферата, цялата политическа атмосфера от преди президентските избори до сега не предполага търсене на някакво разумно съгласие. Имаме изблик на неокомунистическа риторика. Това трябва да се разбере много ясно. Това не са само скандални изказвания на отделни хора. Това е бой последен за тези хора. Това е опит за последен път да ни обяснят, че държавна сигурност е била нещо хубаво. За последен път да ни обяснят, че е имало безплатно здравеопазване и безплатно образование. Това е изключителна наглост, която влуши като цяло общия политически климат. Така че смислен разговор с тези хора почти не може да се води. И в това отношение ми се струва, че постигане на някакво съгласие за това, че трябва да има едно правителство, което да изпълнява един много важен дневен ред за България, тъй като следващата година, година и половина са наистина много важни за България, не виждам възможността за правителство на малцинството. Сега нека да кажем няколко думи по другия основен акцент от предизборната кампания, линията, конфликта ДПС-ДОСТ. Наистина ли толкова голяма електорална тежест имат етническите партии, че това се превърна в... Това е част от проруската кампания. Антитурското говорене е част от проруската кампания в България. По проста причина, че никой в България не твърди, че българският политически живот трябва да заприлича на турския в момента. Няма протурска кампания в България, срещу която, да кажем, да реагира някой. Изострянето на тона, истеризирането на отношението към Турция идва по линия това елемент на цялостната проруска хибридна война. Така че в това отношение картината с тежестта на гласовете, дадени за едната и за другата политическа партия, е опит да бъде запазено ДПС. И накрая с едно изречение да кажем, добре ли беше организирана от служебното правителство предизборната кампания и каква избирателна активност очакват? Това нямам. Не бих говорил сега как е организиран. Нека да видим изборния ден. То, всъщност финалните 48 часа са най-важни. След това ще даваме оценки. Има вариант за правителство на мнозинството. Много трудно е възможно, съгласен съм, но има вариант. Този вариант обаче изисква постигане на
минимално национално съгласие следващия парламент и аз съм съгласен, че това би било много трудно да се случи. Има някакъв вариант обаче. Защото, що се отнася до ДПС и ДОСТ? Фалшив дебат. До вчера тия хора бяха заедно в една партия. Правиха едни и същи неща. Имат общо минало на зависимости. Всеки път, когато някой реши, че личната му перспектива е по-важна от националната, не можем да водим непрекъснато такива разговори. Това е просто, мисля, че е излишно и напрежението между тая вътрешно, не знам как да нарека, вътрешно депесарска, вътрешно, както искате да наречете, битка, някакси се преекспонира и се използва за други цели. Мисля, че... Добре. Много ви благодаря за анализа. Димитър Аврамов и Антони Гълбов, двамата политолози в студиото на Европа сутрин. След малко сутрешния ни блок продължава. Останете с нас. Сега следва прогнозата за времето.